Санта, блядь. Раздай, задай, ей, раздай му брат ми, да те чуят всички. Дай му газ, изхарчи малко парички, ей, дай му газ, да гърмим по махалите. Дай му газ, да те чуят и ушите, да дойдат, да направят те някакъв проблем. Покажи им, че си тежък бизнесмен, ей, давай някой лев и да си ходи за земен. Е да бе мен, това си е просто ген. Дръж се така, все едно кеш е подарен. 10к джобни минимум на ден. Малкия маргинал на квартала показва как се трупа тежка бала. Даде газ, разпродаде материала. Сега започва и да преподава схемата да разгадава. Това най-му се отдава. Абе, просто луда глава, ей, с тая уста ги реда аз брутално. Да, мисля, че е доста похвално. Да, курва, може да те минем и анално. Всички сте ми смешни, това е парадоксално. Брато, бръмчи не си на шано, а ти оставаш си просто едно момче насрано. Тръгваш срещу нас, това е нещо фатално. И ти говоря всичко реално. Марсел и Динков, нещо оригинално. Сте тия тупаници, нещо замири са. Абе, пиклото, май се насрало. Слушаш МБТ, ма не си башата. Твоята пак у нас иска да го лапа. Тебе тате и мама вкъщи те чака. Да каче не се прави, защото пак череве не вина майка. Просто замълчи, подай ми ка чака. Докато гониш автобуса и сърваш влака. Всичко е до време, мани, май тапа. Не си прави труда, не си като мене. Искаш пак да си с мене, но скъпа аз нямам време. Поигра си с мене, не на мене на кура ми дреме. Я питай жена ти, така я беме, че се моли да спреме. Сега по-сериозно да започна по моя адрес. Си трай с истините, ще те изложа. Слушай нас, ако търсиш оригиналност. Аз не съм артист, аз съм шибаната реалност. Не съм като вас, не продавам майка си за популярност. И нещо по-осено за накрая. Пазя правилата, за да си знаеш и само какво ти трябва. Бъди рил, бъди чил, пак съм свил, пак съм бил. За жалост пак съм мил. Ушев иска да ме сгони от квартала, в който съм израстал от дете. Не ме харесваш ли? Не ме бе.